أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Алхамдулилlah, годишното събрание в Джалса Салана UK, цялата хвала принадлежи на Аллах. Миналия уикенд с милостта на Аллах, годишният конгрес на Джалса Салана в Великобритания се проведе успешно, въпреки че времето понякога се влошаваше. Въпреки това всички събития като цяло протичаха без притеснения. По същия начин посещаемостта беше много по-голяма от предишните години и благословите над нас от Всемогъщият Аллах по време на тази Джалса Салана е, че колкото и да благодарим на Аллах, не е достатъчно, все е малко, защото той силно благослови тази конвенция и това беше усетено от всички, както и от ахмадите, така и от гостите на ахмади. Ние сме слаби, само чрез благословиите на Аллах можем да направим нещо и тази общност е обсипана с благословиите на Всемогъщият Аллах по начин, който най-добре се описва като в следния стих. И ако се опитате да преброите благодеянията на Аллах, няма да можете да ги изброите. Наистина Аллах е всепрощаващ и милосърден. Всемогъщият Аллах пренебрегва нашите слабости до такава степен и ни дава такива благоволения, че никога не можем да му благодарим истински. Независимо от това, Аллах Всемогъщият ни е заповядал да му бъдем благодарни и ако сме му благодарни, тогава Аллах ще продължи да дава повече. Затова наш дълг е да благодарим, да сме благодарни на нашия Бог и ако го направим, тогава ще продължим да напредваме. Ето защо, когато става дума за Джалса Салана, за годишното събрание, трябва преди всичко да благодарим на Аллах, да разберем нашата работа, нашето задължение и аз искам да благодаря на Аллах за успехите на този конгрес, най-вече на хората, на нашите членове, доброволци, които са работили
които са работили без почивка. Трябва преди всичко да благодарим на Аллах и работниците и гостите трябва да бъдат благодарни на Аллах, въпреки факта, че COVID не е изчезнал напълно. Аллах е запазил всички в безопасност. Има няколко души, които след конвенцията се разболяха от COVID. Аз се моля за тяхното възстановяване. От малкото случаи са тези, за които съм научил и е възможно те да не са се заразили с COVID от събранието, а по-точно преди събранието или след събранието са били болни. А по-скоро правителството обяви, че има увеличение на случаите в определени области като цяло от COVID. Но вече COVID е като останалите болести, които се увеличават и броя им расте. Нека Аллах даде здраве и здравословен живот на всеки от нас и на болните да ги заздрави. Благодарност към работниците по време на Джалса Салана. Също така искам да благодаря за техните усмивки, които не спираха да се усмихват и да работят, които работиха по изключителен начин с усмихнати лица, както съм ги посъветвал в началото, както от страна на мъжете, така и от страна на жените. Всяка година съм получавал молби от недоволства или от оплаквания, както при мъжете, така и жените, че храната е била по-малко или е била закъснявала, или че е имало неудобство с от страна на събранието и хората с паркинга и останалите неща. Като цяло в миналото е имало оплакване относно отдела на сервиране на храна. Тази година обаче тези оплаквания на практика липсваха. Имаше и отделите по трафик, готварство, също и завода за хляб и МТА телевизия, които свързваха света по нов начин тази година. Хазур каза, че всички отдели, тези, които той назова и не ги е назовал, всички са работили отлично, както мъжете, така и жените. И Хазур пожела да им благодари за техните усилия и успехи, които неуморно не са спирали да работят усилено за нашата общност. Нека Аллах им възнагради техните усилия и опити. Дори гостите, които не са ахмади, са изразили удивлението си от начина, по който работниците са изпълнявали задълженията си, а също те не са работници, те са доброволци от нашата общност. Нека Аллах да им даде най-добрата награда. Има само една точка, към която бих искал да соча внимание на отдела Джалса Салана. Примерно, водата се спира веднага, щом програмата по Джалса Салана приключи. Към края си водата трябва да остане поне 12 часа отворена, иначе организацията беше добре направена.
Сега ще споделя някои чувства и впечатления, изразени от присъстващите гости. Някои чувства са на неахмади, дори на немюсюлмански гости, които присъстваха на този конгрес. Първо е на един лекар от Буркина Фасо, който присъства на конгреса за първи път и му направи впечатление, че всички присъстващи бяха обединени, събрани на едно място с една цел, около един свой лидер, хора от цял свят и с различен произход се бяха събрали с една цел, на една ръка, което беше невероятно да се види. Стандартът на речите беше много висок. Той слуша и обращенията на неговото светейшество Азур, лидера на общността, които му отвориха очите за важността, за интелекта, за светът, да се разпознае Божието послание и слово. Той също призна изключителната връзка, която ахмади и мюсюлмани имат с Бог и техния лидер и нуждата на света от Божието послание. Той изрази намерението си, че ако е възможно да посещава Джалса Салана всяка година. И това е една система, която има намеса Божия ръка. Освен това съм видял, че между ахмадите и техният лидер имат една пряка връзка между техният създател и това е една тяхна свързана обич. Нека Бог ми даде възможност да посещавам всяка година вашето събрание и да присъствам в тези прекрасни дни, за които се говори за правата на човечеството и да служиш на своя Създател. Следващия е на доктор Брат Шоу, виден професор по право от САЩ. Той разказва, че бил много щастлив. Също е присъствал на конвенцията. Той каза, че е много щастлив да види такова голямо събрание, такова събиране. Казва, че също така е провеждал различни конференции, където се изисква регистрация, но организираният начин, по който регистрацията се извършваше на конгреса само за няколко минути, беше невероятен, докато изчаках. Азур похвали работата на отдел регистрация, извършена от регистрационния отдел. И така американският лидер похвали усилията на всички работници, които е срещнал. Той е останал учуден от нашето гостоприемство и отношението към него. Кмета от Белиз също е присъствал на конгреса. Той каза, че никога през живота си не е виждал между хората такава обич и мирни и любящи хора, но сега е видял за кратко време хиляди хора. Той изрази очудването си, че хората свързват тероризма с ислама. Той каза, че духовната атмосфера и взаимната любов, които е видял, са наистина похвални.
и той е бил толкова вдъхновен, че изяви желание да присъства и занапред не като кмет, а като работник в такова велико събрание да участва, да помага. Освен това каза, че никога не е виждал такъв невероятен конгрес и че бъдещето на света е в общността Ахмадия. Следващият гост е Майкъл Уилсън, гост от Гана. Също е присъствал. Той е главен технолог към Департамента по екологични науки и технологии. Разказва, че преди събранието бях разходен няколко дни и видях разликата преди събранието и сега по време на събранието. Искам да кажа, че това е величествена сила, която е с вас и това е силата на Бог, която не може да бъде, ако няма намеса Божия сила с вас, е невъзможно да се осъществи такова велико събрание. Той е посещавал и различни конференции по света. Още преди джалса да започне, той беше изумен от работата, която се вършеше и изрази, че не може да бъде направена без Божия благодат. След като видя истинската джалса, той беше изненадан от същността на джалса, от ангажираността на работниците на джалса и изрази, че това трябва да е Божията благодат. Той беше удивен от факта, че хора, които работят в определени професионални области, вършат различна работа в джалса, т.е. дали ще бъде чистене на тоалетни или сервиране от сервиране, за тях е без значение, те с усмивка вършат своята работа. Той също беше удивен от международния беет, от церемонията, посветена и изрази желанието си да присъства в бъдеще. Той каза, че общността в Гана трябва да направи повече, за да запознае хората от Гана с общността Ахмадия. Хазур каза, че е присъствал и министърът на информацията от Гамбия, който е бил възхитен от саможертвената работа на дежурните и нямаше нито един случай на сблъсъци в такова голямо събрание. Любовта на членовете на общността към техният лидер е несравнима. Няма по-добър образ на братство от примера, показан от мюсюлманската общност. Следващата е историк и архивист от Испания. Също е присъствал на Джалса Салана, който никога не е виждал толкова много хора от различен произход и раса да се събират на едно място, тъй като това е било първото му посещение на такъв голям конгрес. Той заяви, че общността Ахмадия е дала отличен пример за усилията и постоянството на нациите, които той ще приложи в собствения си живот на практика и своя характер. Тези неща, които е научил през тези 3 дни. Един писател от Италия, който присъствал, каза, че са чували за Джалса Салана
но присъствието му е било съвсем различно изживяване. कंट्रोल है, पार्किंग है, केटरिंग है, वाटर सप्लाई है, नज़्म ज़ब्त है, हर एक अपने खिदमती जज्बे से सरशार था। कहते हैं मैंने तो हिंदियों में भी Те бяха силно впечатлени от доброволчеството, благоприличието и чистотата, което не е лесно при такова голямо събрание. Те също бяха силно впечатлени от молитвите, които бяха отправени. Въпреки, че не са мюсюлмани, те казаха, че начинът, по който ахмадите се молят, е най-важното задължение на всеки човек. Един гост от Колумбия е бил впечатлен от мирната и любяща атмосфера и обращенията на Хазур, Негово Светейшество. Каза, че виждайки тази конвенция, трябва да знаем, че въпреки трудните времена, Бог е с нас. Той беше изумен от организацията и работниците, които виждаше навсякъде да работят с усмихнати лица. कहते हैं कि इस जलसे में शिरकत के बाद बेशक मैं अहमदी नहीं हूँ, लेकिन अब मैं जमात Това, का भी वकील हूँ। това доброволчество е пример за света и за тези, които търсят Бог. और मैं आपका दिफा करूँगा। Един християнски свещеник इसी तरह и теолог सैफुद्दीन साहब हैं, साबिक वजीर मजहब इंडोनेशिया के, от Чили कहते हैं जलसे में शामिल होकर बहुत फख्र महसूस हुआ और आपका नारा मोहब्बत सबके लिए नफरत किसी също са присъствали. Той беше впечатлен от единството и братството на общността. Той каза, че е присъствал на много християнски конференции по целия свят, но никога не е виждал другаде толкова огромна организация, изцяло координирана от доброволци. Според него успехът на тази конвенция се дължи на जलसे में शामिल हुए वहाँ के मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन единството на общността около техния лидер. सालाना 2023 Той описа общността като тяло, че халифът е главата и мозъкът, а общността са частите от тялото, които работят според сигналите, изпращани от мозъка. या कोई लड़ाई झगड़ा हो रहा और सारे इंसामात आसान तरीके से किए गए, इनमें कोई रखना नज़र नहीं आता था। कहते हैं एक और बात जो मैंने मुशाहिदा की वो अहबाब जमात का अपने इमाम से मोहब्बत का ताल्लुक़ है। Аз съм видял любовта и कहते हैं मैं इस बात का एतराफ़ किए बगैर नहीं тази обич между членовете и техният лидер. तस्वीर जमात अहमदिया में नज़र आती है। Това е една прекрасна картина, която съм видял, която остава един спомен в себе си за вашата общност. मिल रहे हैं जैसे सदियों से एक दूसरे को जानते हैं। И прегръдката, която съм видял един между друг във вас, е сякаш хора се познават от векове, а в същото време те се запознават в същото време, но тяхната прегръдка и среща един към друг, тази обич е неописуема. कहते हैं जलसा की कामयाबी जलसा जैसा जो सारा इंतज़ाम था उसकी कामयाबी की मुंह बोलती तस्वीर था। नज़्म व ज़ब्त, तमाम शामिलीन का बाहमी अखुवत और मोहब्बत का जज्बा काबिल दीद था। तमाम खताबात और तकारीर मार्फत से पुर थे। Всички речи бяха превъзходни. Аз мисля, че светът има нужда да слуша тези речи и да взима пример от вас, както и от служенето на вашите хора, които са работили неуморно. Вие сте образ कहते हैं ज़ाती तौर पर मुझे за света. औकात के बूढ़े और नौजवान लोगों से मिलकर इस बात की उम्मीद ताज़ा हुई है। पर्सनल ज़ाती तौर पर मिलते भी रहे हैं लोगों Аз се надявам, че मुश्किलात के बावजूद през тези трудности в днешните дни да има такава любов между хората, най-вече в младежите, между жените,
и момичетата, както и мъжете, हरफ आखिर ये है कि नौजवान семействата да бъдат пример खिदमत का जज्बा в обществото, असरकुन था। इनकी नज़्म ज़ब्त, अथॉरिटी की इज्जत और बेलौस खिदमत ने уважение един към друг, हर मिनट такова уважение, както вие показахте през тези дни. और दुनिया का मुस्तकबिल रोशन है, क्योंकि ऐसे नौजवान दुनिया को बेहतरीन जगह बनाने के लिए कोशिश И младежите най-вече са светлината днес в света, गैरों को जो पड़ता है। които могат да научат, се надявам, това уважение чрез вас. लुइस कार्लोस वो सिल्वा अखबारी नुमाइंदा थे, पेट्रोपोलिस ब्राज़ील से आए थे। कहते हैं सब कुछ बहुत पसंद आया। 118 मुल्कों के लोगों को एक जगह भाईचारे के माहौल में इकट्ठा रहना किसी दूसरे के बस की बात नहीं। लोगों को आपस में इज्जत, अखलाक और खुशदिली और हमदर्दी से मिलना बहुत अच्छा लगा मुझे। तो फिर जलसे के प्रोग्रामों की तारीफ की है इन्होंने, На мен много ми хареса церемонията от бед, के इंतजामात का भी कहा इन्होंने। най-вече и времето на транспорта, стриктността на време फिर कहते हैं कि एक बात मैं कहना चाहूँगा, इतने बड़े जलसा में जिन हज़ारों и как е възможно през толкова хиляди души в такова събрание да няма нито една вражда и да няма сърдити, को एक जोश और जज्बे से काम करते देखा। и как всички в един глас се покланят и слушат. स्पेन के वफद में एक शामिल थे, पेशे के लिहाज से तारीख दान है, वो आर्किविस्ट भी हैं और कुर्तबा की अंदरस लाइब्रेरी में काम करते हैं। कहते हैं जलसा सलाना की दावत में आया हूँ, बड़ा शुक्रगुजार हूँ। Един гост от Испания इस्लामी कल्चर के मतलब बहुत कुछ सीखा है आपसे। каза, че аз съм се научил на много неща от ислама, от Ахмадия. मुख्तलिफ मज़ाहब और सकाफ़त से तल्लुक़ रखने वाले През тези 3 дни साथ जमा होते पहले कभी नहीं देखा। аз такова уважение един между друг никога не съм виждал, такава обич между своя лидер и अहमदी आज के दौर में членовете. अज़्म हिम्मत और जिद्दोजहद का एक आला नमूना कायम किए हुए है और इस नमूने को मैं रोज़ाना अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपने सामने रखूँगा। Този пример, който съм видял през тези дни, аз साफ़ी आया वो ще го поставям пред себе си всеки ден, като едно огледало пред мен, от което да взимам пример. पढ़ा था, जलसे के बारे में पहले भी सुना और पढ़ा था, मगर इसमें शिरकत बिल्कुल एक अलग किस्म का तजुर्बा है। मैं रज़ाकारान के काम को देखकर बहुत मुतासर हूँ। इसके साथ साथ एक और चीज़ जो देखने में आई, Един друг гост каза, че аз съм чувал за вашите събрания, но искам да изкажа разликата, че едно е да इंतज़ाम कोई मामूली си слушал за събранието, а друго е да присъстваш в това събрание и вкуса, самата наслада в присъствието на събранието е неописуемо, което човек може да разбере само като присъства при вас и погледне това, което днес не може да се забележи в света, а то може само да се види при вас. के नाते में बहुत सारे लोगों को मिला, नए लोगों को, पुराने लोगों को, कई वाकफ भी मुझे मिल गए और फिर मुझे जमात अहमदिया की तारीख के बारे में भी बहुत कुछ पता लगा। सेनेगाल के कोल्डा रीजन के गवर्नर सिरौंदा साहब भी शामिल हुए। कहते हैं मैं जब Един гост от Сенегал शामिल हुआ, е присъствал ये एक बात कह रहा हूँ, и той каза, че аз казвам с пълно искрено сърце. आज से पहले कभी नहीं देखा। Аз днес, което съм видял през целия си живот, това никога не го бях виждал, което съм видял днес през тези 3 дни. प्यार की नज़ीर कभी नहीं देखी। Такава обич между членовете и към своя лидер в очите на членовете, такава обич аз не съм виждал никъде другаде, която почувства моето сърце, виждайки тези хора. वो कुर्बानी का जज्बा है।
тази емоция и този дух, тази страст е само в тези членове, в техните очи, в която искам и аз да бъда част от тях. कहते हैं ज़माना तालिब इल्मी में मैंने खिलाफत के बारे में सुना था, लेकिन През моето детство, когато бях ученик, съм слушал за Ахмадия и техният халиф. तो यकीन मुसलमान कामयाब हो जाएंगे И искам да кажа, че ако днес света कि एक मेहमान थे влезе в общността на Ахмадия, тогава целият свят ще бъде в мир и ще бъде един прекрасен свят. कहते हैं मैं यहाँ का पुरअमन माहौल, भाईचारा, मोहब्बत, खलीफा वक्त के पुरमारूफ खिताबात और अफराद जमात को देखकर बहुत मुतासर हुआ हूँ। Казва един гост, каза, че аз тук видях какво е братство. Братство може би не е чисто, от истински брат, но тези братя са по религия, но пък те са неразличими от истински братя. И днес мога да кажа, че много семейства, брати и сестри могат да вземат примера от общността Ахмадия, да разберат какво е братство. В същото време и гостоприемството може да го разберете от Ахмадия, че какво е уважение и стойността на гост. Този пример, този образ трябва да го оставим ежедневно пред нас. ये वीर फिगुरा ने जलसे के पहले दिन शिरकत की, जलसे के इंतजाम और माहौल से इस कदर मुतासर हुए कि उन्होंने बाद में अर्जेंटाइन और आसपास की लैटिन अमेरिकन ममालिक के वफूद जिन्होंने जलसे में शिरकत की थी, उनको सबको बाकायदा एक तकरीब के लिए अपने सफारत खाने में दावत दी ताकि दूसरे ममालिक के सफरा और उनके अपने सफारत खाने में मुतय्यन डिप्लोमेट्स को भी जलसे के निकास से मुतारफ़ कराया जाए। Много покани са били раздадени в Аржентина и учението на Ахмадия е разпространено на много хора в Аржентина. और ख़ुसूस सियासी तबके और डिप्लोमेट्स को भी जमात का तारुफ करवाने की कोशिश करेंगे। И оттам са присъствали хора. मुश्तमिल एक ईसाई तंजीम के लोग हैं ये। За напред ще дойдат много повече, но общността е разпространена и там. И тяхното мнение е прекрасно за нашата общност. कहते हैं जिस बात ने मुझे सबसे ज़्यादा मुतासर किया है वो जमात का इत्तेहाद Друг гост е писал един свещеник от Чили, मुख्तलिफ ईसाई तकरीबात में शिरकत कर रहा हूँ। който разказа, че аз през целия си период на своя живот съм посещавал хиляди християнски конференции и речи съм слушал. Бил съм и между американският президент и световни лидери, но описуемостта на вашата общност и на вашият лидер е... Искам да кажа, че вашият халиф е прекрасен човек, който е който обичта между вашите членове и него е неописуема. А вие сте крайниците на халифа. И в същото време, че халифът е вашият главатар, това означава, че халифа какво е обичта към вашият халиф, че само един сигнал и вие членовете на вашият халиф го слушате с такава обич и любов.
एलवे परेज साहब कहते हैं इस जलसे में मेरे साथ बादशाह से बेहतर सलूक किया गया, बहुत ख्याल रखा गया, हर वक्त घर का माहौल महसूस Един друг гост каза, че също е присъствал से ज़्यादा लोगों की खिदमत करना एक मौजज़ा है। и разказа, че मैंने शिरकत की на хора от над 40 000 души да се направи гостоприемство, да се обслужват и да се наглеждат. Това е много трудно и аз искам да уверя всеки един, че аз не съм почувствал и малко разколебание и нито миг да съм усетил някоя слабост или липса на нещо, а напротив, аз се чуда, че как на 40 000 души всички сме доволни и всичко е на време. इतवार को अहमदी बरादरी को अपने ईमान की तजदीद करते हुए देखकर मैं बहुत मुतासर हुआ। Аз съм впечатлен от вашето гостоприемство. मुझे वो तकरीरें पसंद हैं जिनकी जो की गई थी। Аз много харесвам вашите речи, които съм ги слушал. लेकर गया था जैसे हमदर्दी के बगैर Мисля, че много хора трябва да слушат вашите речи, за да се промени днес света. वो मुसलमान या अल्लाह का पैरोकार नहीं है। मस्जिद में अमीर और गरीब में कोई फ़र्क नहीं है। मैं इतराफ़ Няма бедни и богати в храмовете. वो फिर मेरे से मुझे लिखा है इन्होंने कि आपसे अतीज़ा Всички хора сме едно и сме равни на себе си. थी मेरी टी शर्ट पे दस्तखत भी कर दें तो दस्तखत करवा के ले गए। कनाडा से केएल सिवा एक एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, कहते हैं जलसा में आना मेरे लिए एक शानदार बात थी जहाँ अपने मज़हब के साथ वफादारी और Един гост от Канада също е присъствал, който е бил много впечатлен от международната церемония на бед. जो जमात अहमदिया पर जुल्म हो रहे हैं उसके बारे में कहा सब दुनिया को इसके खिलाफ खड़ा होना चाहिए, Хората са казали, че मदद करनी चाहिए। трябва да се помагаме на Ахмадите един на друг. По света много хора, знаете, че в различни страни са обект на злоупотреба. Много хора злоупотребяват с тях и ги нараняват ежедневно. Например, като в Пакистан, Индия, Бангладеш и останалите страни. इस कौम की वाइस चीफ हैं एलिवियर और खातून हैं, कहती हैं ये मेरे लिए बहुत खुशकुन बात थी। Една гостенка казва, че аз съм присъствала से पर आई и съм станала много емоционална, като всички. И никога не съм изпитвала такава духовност през живота си, както по време на церемонията на бяд. मैं भी जज्बात से रो रही थी। И аз започнах да плача от само себе си. Не знам какво ми стана, но не разбирах какво казвате, но усетих вътрешно, че има сила в вашите молитви и че Бог е с вас. И почувствах чувствата си, които ги изразих в сълзи. और कहती हैं अपनी कौम को आपका पैगाम मोहब्बत सबके लिए नफरत की से नहीं पहुंचाऊंगी और मेरे लिए बड़े И аз ще разпространя вашето слово за хората, обич към всички, омраза към никого. कि मैंने खलीफा वक्त के फतावात को गौर से सुना, जलसा में शामिल हुआ, मुकर्रिरीन की तकरीरें सुनी, Един друг гост каза, че बड़े खुशकिस्मत समझती हूँ मैं अपने आप को। той се е присъединил към общността, за да гледа заключителната сесия на джалса. След това той каза, че казаното от него светейшество се изпълни. Тогава нито един човек на света няма да си легне гладен. Той каза, че сърцето му е спокойно поради начина, по който нашият халиф представя исляма. Той обясни, че е казал нашият халиф, защото днес съм с вас и той вече е моят халиф. Това са думите на един християнин, гост от Конго Бразавил. तुर्की से प्रिंटिंग प्रेस
कुछ मालकान आए हुए थे जिन्होंने हमारी मुख्तलिफ कुतुब और लिटरेचर शाया किया है। कुरान करीम भी वहाँ से शाया हुआ है, बड़ा खूबसूरत। हमने देखा Също сме имали гости от Турция, които са напечатали Корана в много красив дизайн и вид कितने и друга литература. कहते हैं इतने बड़े इज्तिमा को जिस खुश उसलूबी से Техният директор каза, че लोगों ने बगैर किसी как в тези ऑर्गेनाइज किया। лоши метеорологични условия फिर ये कहते हैं एक चीज़ जो сте осъществили това събрание, въпреки това, कहते हैं इतने बड़े без да има сърдити и оплаквания. और ड्यूटी पर मामूर कारकुनान की जिस तरह Аз съм забелязал, че нито един човек на длъжност не съм го видял с запалена цигара в ръка. Всеки с усмивка работи и посреща своите гости. डायरेक्टर दूसरी कंपनी के कि इतनी वसअत का अंदाज़ा नहीं था मेरे जमात की। Един друг гост разказа, че аз съм чувал за вашите събития и събрания, но аз не очаквах इतनी बरबरीत इस्लाम толкова величествено събрание. दोनों बाप बेटा आए हुए थे। कहते हैं कि हम बवजह इंतहाई अहम बिजनेस मीटिंग के जलसा सालाना के दौरान Също едни думи на баща и син, които са бизнесмени. Каза, че ние сме били на доста голями събрания, изисквани, но такова събрание ние до сега не сме виждали, не сме присъствали, за което сме учудени и сме щастливи, че сме присъствали на велико събрание като вашето. लेकिन जलसे के दौरान मुझे इस्लाम अहमदियत के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला। मैं वापस जाकर Един друг гост разказа, че और इस्लाम के बारे में अपने аз съм се научила на много неща от ислама बड़ा पुरसकून और पाकीज़ा था। и мога да кажа, че Ахмадия е истинския ислам, हम कारकुनों ने हमारा भरपूर ख्याल रखा। който изучава истинския ислам и предава словото напред. नवाजी और उसने सलूक के बारे में तासुरात से मेरा दिल भरा हुआ है, मगर ज़ुबान पे Моето сърце е спокойно и вдъхновено с доброта към човечеството. वहाँ बाज टीवी पे बैठे हुए जो लोग दुनिया में सुन रहे थे उनके भी तासुरात हैं बाज़ों के आए। Освен това са само впечатления на хора, които са присъствали в събранията. Аз мога да गवर्नमेंट इस तालीम पर अमल करे तो दुनिया से गुर्बत अगर ख़त्म ना भी हो तो कम अज़ कम कोई शख्स रात को भूखा नहीं सोएगा। мога да прочета कहते हैं जिस तरह खुलफा впечатления и чувства на хора, които не са участвали и които са гледали само по телевизия и различни медии, но поради краткото си време аз съм избрал само няколко. हमारे खलीफा ने इस्लाम की तालीम पेश की है, दिल को सुकून मिल गया। Друг гост каза, че аз като слушам речите на вашият халиф, получавам спокойствие вътрешно в сърцето си. लेटविया से जलसे में शामिल होने वाले एक सोशल वर्कर От Латвия, गीजा една жена, социална работничка, कहते हैं जब से हम यहाँ आए हैं बड़ी खूबसूरत और पुरअमन माहौल में रह रहे हैं। каза, че ние живеем в едно прекрасно общество, като вашето. Тази атмосфера, която съм видяла днес при вас, वही पुरानी हालत लौट आएगी जहाँ टेंशन का माहौल होता है। е такова, че искам да не свършва, а да продължи в останалите дни. आइसलैंड से От Исландия एक वहाँ है फैमिली फेडरेशन वर्ल्ड, едно семейство разказва, कहते हैं मेरा जलसा सालाना में शामिल होने का तजुर्बा शुरू से लेकर आखिर तक че опитите ми от събранията са неописуеми. Всяка година сме участвали в събрания, но от събрание на събрание разбирам важността и разликата какво е да участваш в такива велики събрания, чието се споменава Божието Слово. कारकुनान इस कदर
जितना भी इन पर प्रेशर पड़ता उन्होंने घबराना नहीं था। फिर कहते हैं शामिलीन जलसा का तावन भी इस इंतज़ाम का हिस्सा था। मुझे यकीन है कि अफराद जमात Искам да кажа също, че част от събранието е и на хората, които са служили на нас, които са работили неуморно, са служили за нас, за нашите нужди и са се трудили за нас. तहरीर के बारे में कहा, बाज़ लोग मुझे दिक्कत पेश आती थी। Същото е и за речите, които са били подготвени за нас, че да научим истинския ислам и हॉलैंड के एक वकील हैं, उन्होंने भी इसी तरह अपने तासुरात какво е правото на човек и служене на обществото. मानवेल है, हेटी के जुडिशरी पुलिस के नुमाइंदा। Също имаш и представители от полицията, जमात इंटरनेशनल के जो ससराना यूके में които изказват своите впечатления. इस जलसे में शामिल होकर एक ईसाई के तौर पर मुझे ना Аз присъствах като един християнин във вашето събрание, но мога да кажа, че съм се научил на много неща за ислама и едно е ясно, че в ислама няма тероризъм и ислама е една превъзходна религия, която учи на добро и на мир. जलसे में शमूलियत के बाद बहुत सोचा Аз много съм мислил, като присъствах в тези дни फ़राइज़ का एहतराम, в събранието. क्या इनके दिलों में मुनाफ़क़त तो नहीं, तो इससे पैदा हुआ। Аз मेरे दिल ने कहा कि अहमदियों के दरमियान भाइयों जैसी हम आहंगी съм се замислял, че как в Ахмадите хора при вас, членовете, във вашите сърца може да има само обич и любов, а отвън в останалите не. И каква е разликата? Тогава си казах, че तो मोहब्बत अमन एक दूसरे का एहसास тогава разбрах, че това е връзката между вас, т.е. хората, членовете с вашия халиф. И аз като се върна в своята страна, ще разкажа, че тези 3 дни, които съм слушал и видял, че ние имаме нужда вън от мир и любов един с друг. बिलाल कुदन साहब कहते हैं हमेशा ये एहसास मेरे साथ रहेगा Един друг гост пише от Австралия. और नज़्म ज़ब्त का मुज़ाहरा और मोहब्बत और भाईचारा मैं कभी भुला नहीं सकता। Братството и обичта между хората един към друг, रूहानी духовността и मायोट आइलैंड से यूनुस успокоението на нашите сърца може да ги почувстваме в тези събрания. जैसे किसी खास ताकत का मेरे दिल पर नज़ीर हुआ। Това е една специална сила. कहते हैं जलसे के बारे में सुना तो हुआ था कि शामिल Аз и преди съм слушал за вашите събрания и съм гледал снимки и клипчета, но с присъствието си разбрах, че जलसे का इंतजाम सुनकर कहते हैं भी разликата е много голяма да присъстваш и да чуеш за това събрание. तंजानिया से अमीर साहब ने लिखा है कि वहाँ भी एमटीए पर शामिल हुए और बैत की। Азур каза, че това са няколко малки примера и чувства на гостите, които са били представени пред вас. में गैरत जमात खातून से हुई थी और कोशिश उनकी थी, दुआ भी कर रहे थे कि अहलिया इस्लाम अहमदियत कबूल कर ले, लेकिन और खातून नहीं मान रही थी। इस साल जलसा के दौरान वो फैमिली एमटीए पर जलसा देख रही थी। इनकी Азур е получил много чувства и впечатления от гостите, बैत के बाद उन्होंने कहा कि इस जलसे всички от които не могат да бъдат прочетени. Истинската цел на годишното събрание и отразяване е, че Азур се моли резултатите от тази джелса да бъдат такива, че Аллах да позволи на Ахмадите да останат свързани с Аллах през целия си живот
да могат да увеличат във вярата си, да увеличат своята вяра и сигурността си и да станат онези, които изпълняват целта на идването на обещания Месия алейхиссалам. Нека Аллах направи така, че въздействието върху неахмадите гости да не бъде временно, а по-скоро те винаги да останат с такива мисли в техните сърца и да отварят своите очи. Нека осъзнаят, че ученията на Ислам Ахмадия са истинското средство за спасение за тях и за останалия свят. Хазур каза, че джелса се чува през различни форми на медии. 24 канала в Африка предаваха цялото негово светейшество, адреси, достигайки до повече от 40 милиона души. Речите, 23 медийни директори и журналисти посетиха медийния център в Джалса, които изготвили новини всеки ден, в резултат на което бяха изготвени 72 новини, достигащи до около 50 милиона души, 41 вебсайта, публикували доклади с приблизителна читателска аудитория от 19 милиона. Петнайсет вестника отразяват джалса с приблизителна читателска аудитория от 15 милиона. Бяха излучени 14 телевизионни новинарски репортажа с приблизителна гледаемост от 20 милиона. 37 репортажа бяха излучени по радиото, като около 8 милиона души ги слушаха в различни канали, като BBC и други от цял свят отразяват джалса, като по този начин представят Ислам Ахмадия. Хазур се моли на Аллах да ни даде възможност да останем смирени и непрекъснато да се реформираме и да останем винаги специално и здраво привързани към общността, докато изпълняваме целта от идването на обещания Месия алейхиссалам. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم
ادعوه يستجب لكم ولذكر الله